Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте. Какво мислите за старите изоставени сгради по обновения център на Русе? Би трябвало да се взимат някакви мерки да се направят. Поне се процедира, мисля, че в цяла Европа така. Просто не знам кои са институциите, които трябва да вземат мерките, но по принцип обещаваме, кога се избираме, па после вече. Какво мога да мисля аз, като не съм аз архитекта? Има си кмет, има архитект, има комисии и ред други неща. Да ги ремонтират, какво да мисля? Те на год са, който не може да поддържа, да продава. Трябва стопанина, трябва да се свърши работата. Дали е общината, дали е частно лице, не е важно кое е. Стопанина трябва да се свърши работата, защото просто има обекти, които не са загледани. Трябва реконструкция, модернизация. Мисля, че трябва да бъдат отново реставрирани, за да връщат духа на стария Русе, защото така първо е много грозно и второ има опасност от срутвания и наранявания на хората, които се разхождат по улиците. Трябва да се отремонтират. Крайно време. Предпочитам да ги обновят, които могат да издържат. Които не могат да издържат, трябва да се събарят много просто. Мисля, че трябва да се направят. А кой ще ги направи, това е друг въпрос. Вече той, който е собственик и има стара сграда, след като има достатъчно потенциал да има сграда, трябва да има потенциал да си ги плати. Хотспот. Ние питаме, вие отговаряте.